Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, радвам се, че сте в настроение. Ако спазваме и правилника, всичко ще и, както се казва, по пътя си. Господин председател, процедурата ми е по начина на водене и е към вас. Аз и вчера, и предходния ден ви съобщих за срещата ми с гражданите, които бяха репресирани от апарата на Бойко Рашков, и как те питат какво ние правим, за да запазим тяхното достоинство и правата, които имат по Конституция и закон. Проверих тази сутрин отново на зададения въпрос на 15 декември от народния представител Мустафа Карадае. Отново стои статуса, че е отговорен. Там, господин председател, не е отговорен. Вие вчера тук казахте, че няма връзка член 111 и 138, но ще ви зачета само член 138, въпреки че и 111 са цитирани в зададения въпрос от народния представител Мустафа Карадае, а те гласят член 138. Държавните и местни органи и техните администрации са длъжни да оказват съдействие на народния представител и да му предоставят при поискване сведения и документи във връзка с изпълненията на правомощията му. Народният представител има правото на достъп до държавни и местни органи и организации. И по-нататък ще ви помоля, господин председател, правилника не е отменен. Той е такъв. Това е свързано с правомощията на народния представител и всичко, което трябва да се съдейства, за да изпълнява той своите задължения. Не може да ги отменяме, не може да ги суспендираме. Но по-нататък следващата глава и членовете 139, 140, 141 и така нататък, прочетете ги, уважаеми колеги, господин председател. Те се отнасят до морала и поведението, етичните норми вече на народния представител. Ще ви зачета член 139. Народният представител осъществява своите правомощия при зачитане на върховенството на закона и защитата на обществения интерес, като се ръководи от принципите на необвързаност с частни интереси, откритост, отчетност и прозрачност. Няма нужда да пазим Бойко Рашков, господин председател. Има нужда истината да излезе наява. Благодаря ви. И аз благодаря, господин Летифов. Първо госпожа Ангелкова, след това давам думата и на вас.